Здравейте хора, аз съм Legend BG и днеска ще изтеглим победителят от giveaway. Не мога да кажа giveaway, защото не съм обявявал giveaway, но все едно само ще изберем победителя по класация, в смисъл първия абонира се за мен, а именно, нека да видим. Първият абонирал се за мен. Малко чекай. Малко ето така нагоре. Изтеглих победителят. Това е Алекс BG3, който ми е фура, приятел. И да, той печели не защото ми е приятел, а защото е първи абонирал за мене. И да. И да, той е. Не знам на какво ще гивове, смисъл на игра, на мишка, на нещо там, Ще реша на какво да е гивовея, но все пак да си знаете, че това е победителя и няма да изтегля и няма да си промени решението на никой друг. И да знаете, че не съм обявил в гивовей. Ок, айде, чао, аз бях Legend BG. Буба.